Слава да бъде на Господа. Днес да Божията помощ да прочетем няколко стиха от 1 Петрово, 2 глава, 21-25 казва така. На това сте и призовани, понеже Христос постава за вас и оставя пример да последвате по неговите стъпки. Който грях не е сторил, и се намирал окашен в устата му, който бидейки охулван, не отвършеше като страдаше, не заплашваше, но предаваше тялото си на този, който съди справедливо, който сам понесе в тялото си нашите грехове, на дървото, тъйщото, като сме умрели за греховете, да живеем за правата, с чиято рана вие оздравяхте. Защото като овце блуждаехме, но сега се върнахте при пастора и епископа на душите си. Слава да бъде на Господ. Темата ми днес е Христос пострада за нас и ни остави пример да последваме по неговите стъпки. Вижте, тук е много написано много ясно, така че Христос наистина извърши всичкото на кръст на Голгота, да всички тези, които вярваме в Него, да им вечен живот, да им своя достъп при Бога в един чрез един дух, така се каже, Словото Божие казва, чрез духа. Въпросът е такъв, че всеки от нас, идейки при Бога, човек и благата вест, осъзнавайки това, което е Христос, вече има длъжност. И длъжността му е да ходи и да живее според това слово, което е написано. Ще кажа, защото ако ние само приемем Христос, а също време продължаваме да живеем по старите разбиране, по старите стандарт на живот и също не се променяме, просто лъжим в себе си. В Словото Божие казва, ако сме само слушатели, а не изпълнители, лъжим в себе си. Така че Бог в Словото Божие, чрез посланията и чрез Словото ни предупреждава как да живеем, как да ходим, така че наистина да бъдем успешни в това, което вършим на тази земя. Именно да оставим с него до край, ако му кажа така. В 1 Йоанна 2.5 казва така, но ако някой пази Словото му, неговата любов към Бога е съвършена. Не е съвършена. По това знаем, че сме в него. Значи говорим за да пазим Словото му. Сега някой ще каже, да, във времето преди 2000 години хората виждаха Христос, слушаха го и го следваха. Днес кой ми? Днес имаме Словото Божие. И това Слово наистина е това, което наистина е неоставено и тя наистина да учим да седеме. И казва така, който казва, че прибъда в него, сам е длъжен да ходи както е ходил Христос. Тук става дума, че който казва, че идва при Бога, който казва, че приема Господа, вече има длъжност да ходи както ходи Христос. И сега дума, пътя към небето има чрез Христос и ако ние седнем Христос и седнем в стъпките, които Той не оставил, то ние имаме всеките стъпки и ние ще бъдем там, където Той самия. И Словото Божие не казва така, че сега, тук говори за в Петрово, има там за две неща, които говори за страдание и смирение. Обаче ще ви кажа още нещо, което е важно. Писание 5 глава, Словото Божие казва така, и тъй бивайте подражатели на Бога, като възлюбени чада. И ходете любов, както Христос не възлюби и предаде себе за нас, принос за жертва, за грех, за благохана миризма. Те каза, подражавайте на Бога и ходете любов. Тук се говори за любов. Защото любовта, именно към Бога или към ближния, ни отхвърля другото. Трябва да бъдем подготвени да живеем в любов към Бога, любов към ближните си, това са най-важните неща. Помните си, когато беше запитан, коя е голямата заповед закона, той каза така, да възлюбиш Господа своя Бог, цял със себе, цял със човешкия сум, и да възлюбиш като себе си. Това са тези заповеди, любовта. Обаче ще говори и за още нещо. Петрово се казва така. Който грех не е сторил и не се не лукаше в устата му, който е бидейки охулван, да отвършваше, като страдаше, доплашваше. Тук говори именно за страданията, които семейна нашия Господ изтърпя. И вижте се в основата, когато Исус говореше и проповедта прената, той говореше наистина как трябва да живеят хората, как да го следват. И тук най-вече в тази молитва, в 17 глава, тук се моли за тези, които вярват в Него и казва така, Отче, желая дет съм аз да бъдат с мен и тези, които си ми дал. Сега да го сега, че Христос иска тези, които вярват в Него, да бъдат с Него в небето. И да виждаме, че това е желание, което имаме и ние като хора. Искаме да бъдем там при Него. Сега въпросът е тук, наистина, иска се едно седане на Господа и устояване. И това, което седаме днес, не е човека, а учението на Христос. Учението. Ще кажа защо. Някой ще кажа тогава по него време, той беше след тях, виждаха чудесата, знаменията, слушаха Словото Божие, имаха до себе си, Бог до себе си, малко е така. Днеска Бог е навсякъде и Бог е при нас чрез духа си. Но това, което е оставил Бог за нас, днес е учението. И когато ние четем Словото Божие, и му се покоряваме, и кажем, Господи, научи ме да ходя покорство на Словото Божие, също се покоряваме на самия Бог. И Бог го вижда това нещо. Казва така, никой, който върви напред и не прибъда в Христовото учение, няма Бога. Този, който прибъда в учението,
той има и Отца и Сина. Виждаме, че от нашето отношение към Словото Божие, което слушаме, и живота, който живеем, показваме самото наше отношение към самия Бог. Ако ние пренебрегваме Словото Божие и гледаме с лека ръка на това, което се говори, това, което се проповядва, и си казваме как си не знаем, това говорим, че едва не Бог знае за никой. Значи, много пъти искаме да говорим на Бога. Да, ние говорим на Бог чрез молитва, а Бог не говори отново чрез Словото Божие. И това е нещо уникално. И нещо, което вижте, Словото Божие, да се предупреждава, ще има и такива, които ще говорят от Божието име, няма да бъдат Божии лица. Божии в Йоанна, Матея 15-16, Исус каза за тези фарисеи, слепи водачи. И каза, сляп, слепи са хори и двамата падат в ямата. Така че трябва да внимаваме наистина, когато някой не говори, какво не говори? Словото Божие или човешко учение. И примера, който тя се даде Христос. И имаме и неговото, Христос и неговото учение. Те са достатъчни за това да достигнем до небето. Сега въпросът е такъв. За кой Христос говорим сега? Ще кажа защо. Веднага се говори за Христос, който е бил смърт на кръст и останал на кръста. Други хора говорят, че е възкръснал, наистина не вярват, че е възкресението. А че ние вярваме точно наистина, той дойде на тази земя, умря на кръста за греховете и възкръсна и си отиде в небето. И Словото Божие, това е благата вест и проповедта ни днес. Не е нищо по-различно. Самия апостол Павел казва така в Коринтяните: аз, брате, когато дойда при вас, не дойда с превъзходно говорене или мъдрост да известя Божията тайна. Защото бях решил да знаем нищо между вас, освен Исус Христа и то Христа разпнат. Значи няма как да дадим Христос от това, което не се претърпя и това, което не се направи на кръста за нас. И сега, да го направи за нас, но има вече и условия и за нас как трябва да живеем. Ще кажа защо. Значи не можеш да приемеш Христос и да живееш как си едно, нищо не е станало. В Словото Божие тук не каза, този, който Христос трябва да пребъдва и който пребъдва трябва да живее като Него. Значи видим, че да пребъдваш, да постоянстваш, значи да живееш и да седаш наистина във всеки ден в ежедневието си. Когато говорим за пътя, и остави стъпки, по които да седаме. Стъпки и път. И много пъти казвам така, когато имаш път и стъпки седаш, неминуемо стъпвайки по тях, и ако вървиш по правия път, и не ще стигнеш там, където тези стъпки. Самите стъпки са оставени от Христос. От нас не се иска да измислим много учение, едва не да приправим нов път. Напротив, Словото Божие казва, че следвайки Него, ще бъдем при Него. В Йоанна 14, че сам каза Исус себе си: аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота, и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Тук Исус казва, че той е пътят, той е истината, той е живота. Няма друга истина, няма друга религия, няма друга възможност и учение, което да води човек към небето. И в Йоанна, Матея 7 глава, тук се говори за двата пътя. Тесния и широкия път. И тук се поставя живота на тази земя с живота, който води към небето. И двата пътя са на тази земя, но не води към небето, да ги води към ада. И Словото Божие каква е разликата? Разликата е широкия път. Охолство, себеогражданин, въобще живот далеч от Бога, за грях, изкушение, страсти. И видим другия път, тесния път, който води към небето, който човек трябва да каже не на греха, да каже не на това, което света предлага, за да бъде с Господа. Да се кръст всеки ден, казва Словото Божие. Ще прочетем сега 7 глава Матея. Влезте през тясната порта, защото широка е порта и пространен пътят, който води към погибел, и мнозина си, които минават през него. Виждам, че пътят, който води към ада, са мнозина. За жалост е така наистина в света, а поне сега християните са винаги една малка група хора на фона на това, което е невярващи. Но това е самата истина. Самия Исус казва Словото Божие: не бой се мало стадо, защото Отец могат да даде царството си. Така че тук предупреждава, широкия път води към ада. И каза, понеже тясна е портата и се пътят, в който води живот. И малцина са онези, които ги намират. Защо малцина? Иска се себе отричане от този свят. Например, Словото Божие казва, който обича света, ще го изгуби. Който прави света, ще спаси душата си. Така че е важно да разбирам, че има нещо, което е по-ценно от този свят. Това, което ни предлага дявола. Самия Исус каза, какво ще се ползва, ако ще богатства на цялата земя, а загуби живота си? Кой ще даде земя на душата си? Сега, тук Исус каза, на както неща, които води, ще каза, на тази си призвание. Христос пострада за вас. Сега това, че Христос умря за греховете, това не значи, че не трябва да бъдем наши грехове. Имам пред физически. Не, той умря за нас. Не трябва наистина, че Словото Божие, да кажем, не на греха
и да на Бога. Това е вече нашето решение. Не е добре физически, колкото духовно да изберем да живеем с вяра в Господа, да кажем, не желая да живея повече в греха, като съм бил. Но така Словото Божие казва, че той умря за нас и вместо нас. В първия Иоанн трябва да казва така: всеки, който върши грях, върши беззаконие, защото греха е беззаконие. Тук говори, че ако ние продължаваме да живеем греха си и беззаконието си, и не ще получим заплата на греха. Това е смърт. Обаче казва така: и знаете, че той се яви да носи греховете. Него няма грях. Сега да се умря, ако мога да кажа така, взема всички грехове на целия свят върху себе си и умря за тях и вместо тях. Сега, в Матея 20 казва, че той даде живота си откуп за мнозина. Значи той направи всичко възможно, така че човек да може да спаси. И той, сега, ако мога да се кажа така, той разреши проблема с греха веднъж за винаги. Значи няма нужда вече всяка година да се правят жертви, всяка година се питаме сега какво трябва да направим, да се правим отношение с Бога. Просто жертвата е, че направена. В 1.29 казва Словото Божие, Иоанн каза така: ето Божият агнец, който носи греха на света. И нещо повече. В Словото Божие в Евреи 10.17 казва така: и греховете и беззаконията ми няма да помня за винаги. Значи виждаме, че така Словото Божие казва, че проблемът с греха е разрешен. Понякога има хора, които се борят постоянно, ама сега да им накъде съм, що съм. Вижте, борбата е трябва да бъде наистина да се противопоставим на света на греха и следва Господа в чистота. Защото наистина Словото Божие казва: този, който се противят, тези, които не се съпротивят, това ще тежи от небето. И каза, ако някой не се възпротиви, сега да продължава да се живее там, където е живел, губи, просто губи. И затова Словото Божие казва: мнозина ще кажат: много Господи, той ти оправи много неща. После казва: не се, вие, които ще беззаконие. Грехът трябва да бъде изоставен от тази земя. Няма как да греха да примем по небето. Откровение 27 казва така: в него, небето, не ще влезе нищо нечисто. И така, то си е много, много хубав. В 1 Петро 3.18 казва така: защото Христос един път постава за греховете, праведният за неправедните, за да ни приведе при Бога. Значи, много път съм мислял така: нямаше друга възможност човечето да бъде спасено. Примерно да кажем сега, ще се правят жертви, или пък ще се прави някакъв лист с някои заповеди, ще седаме и така спасим. Няма такова нещо. Не спасяваме не поради това, че сме добри, не поради това, че пазим нещо или не спазваме, поради това, че вярваме в Господа преди всичко. И той направи на кръста всичко необходимо да може да спаси хората. Сега, Словото бъка, за да ни приведе при Бога. В Деяния 4.12 Петър каза така: и няма друго име дадено между човеческите спасение. Няма друго име. Значи, истинното име, чрез което човек може да спаси, това е Господ Исус Христос. Не е ли е? Не е ли това? Не е ли си? А истинска вяра в Бога. Защото знаем, покрай празниците се правят много ритуали, много неща се правят в името на Господа, в същото време няма точно с Бога, за жалост. Наистина трябва да бъдем много внимателни от тези неща, да седнем Господа в чистота и святост. И каза така: вижте, примерно, кога сега относно да отидем при Бога. Понеже когато ние бяхме немощни на надлежното време, Христос умря за нечестивите. Значи, когато още бяхме грешници, никой от нас нямаше нещо според да спечели Бога, да каже: аз съм добър, правя добри дела и така. Нямаше как. И каза така: но Бог препоръча своята към нас любов, това, че когато още бяхме грешници, Христос умря за нас. Слава да бъде на Господа. И нормално човек запита сега: къде бяхме си преди и къде се намираме сега? Това е важно. Ще кажа защо. Знаейки сега в Словото Божие, чесейки, Словото Божие каза: преди сме били грешници и краят на греха е ад. За нас се пътували. Обаче сега имаме алтернатива. Сега имаме вече възможност да получим вечен живот, че вяра в него. И така за така: защото като овце блуждаехте, но сега се върнете при пастора и епископа на душите си. Като овце блуждаехте. И другия превод каза: като овце бяхте изгубени. Сега дума, хората, когато наистина нямат Бога, живеят така, ден за ден, нямат алтернатива. И казват: това е живота. И я шпи, весели са, но силно дрехи и търси удоволствие в този свят. Това е живота. Познавам хора, които са в този свят, които имат така доста възможности и така живеят. И това е философията на всеки човек. Обаче, когато човек дори при Бога и познае Бога, разбира, че има нещо повече. В Коринтия 15 глава се казва така: ако няма възкресение, нека да идем да пием, защото утре ще умрем. Колко е философски, казвам, наистина издържано. Ако няма възкресение, нека да идем да пием. А обаче, Словото Божие казва, че има възкресение и това е което не се е важно това. И сега идва въпросът: защо хората в този свят, ако има възкресение, защо хората в този свят не избират Господа? Защо не се покаяват? И аз сега кажа, че
Проблемът е там, че човек е силен да живее в този свят с физическо виждане. И помните, Тома каза, ако не видя, ако не пипна, няма да повярвам. Така каза един от апостолите. И днес хората казват, покажи ми Бога и ще повярвам в Него. Искат да видят. Обаче Бог каза, повярвай, ще видиш Божията слава. И тук сега, за да видят хората толкова масово от моя, има една основна причина. Има където това е дявола. И вижте какво казва Словото Божие, казва така. Но ако благовестието, което проповядваме, е покрито, то е покрит за тия, които погиват. За тия невярващи, чието ум, Богът на този свят е заслепил да ги озари светлината от славното благовестие на Христа, който е образ на Бога. Когато човек чуи благата вест и не иска да я разбере, то остава дявола да замъни това нещо. И за жалост, понякога съм имал такава възможност, когато говоря на хората, аз виждам, те ме слуша, обаче той не ме вижда. И това, което слушам, това никой не го впечатлява. Това е втората имате обаче вече разговори, и това е сега нещо, като съм казал. Дявола се умее някакси да се пива моят човека, когато човек наистина е в този свят. И наистина това е нещо, което трябва да се молим сега. И тук Словото Божие казва така, но сега се върнете при пастира и епископа на душите си. Колко това е много добре. Къде се върнахте? Това някой ще казва така, когато съм видял Бога, вижте така, че Божията воля е всеки един човек да повярва и да бъде спасен. И ако целта не се, когато Бог старя Адам и Ева, целта беше наистина те да общат с Него, да живеят с Него. Аз много път съм мислил, какъв ще да бъде света, ако не бяха се грешили. Това е нещо уникално. Не знам, нямам отговор. Но въпросът е, че се грешиха, но Бог въпреки това беше помисъл. Беше помисъл отново човек да може да се върне при Създателя си. Даде закона чрез Моисей, после даде Христос и чрез вяра в Него хората отново могат да имат общение с Бога. Словото Бог каза, като все нуждаехте, се върнахте при пастира и епископа на душите си. В Словото Божие и в Езекил, Словото Божие казва кое е Божията воля, кое е Божието желание за човека, вижте. Защото вижте, ако се грешиха Адам и Ева, Бог ги изгони, но Бог не се отказва човека. Това е много, много важно. Бог продължаваше да даде закона с Моисей, после с пророците си говори за Христос и Христос дойде. И шанс има всеки един човек. И тук ще казва сега, че в Езекил казва Словото Божие. Затова доме Израилев, аз ще съдя всеки според постъпките си, казва Господ. И това е казваше, ако не се покаят. Покайте се и се отвърнете от всички си престъпления, за да ни погуби беззаконията. Виждаме, че следствието от греха и беззаконията е погубление. Ама някой може да не вярва. Добре, може да не вярва и не ще се окаже там. И казва така, отвърнете от себе си всички престъпления, с които сте съгрешили, и си направите ново сърце и нов дух. Що да умрете, каза Доме Израилев. Сега ново сърце и нов дух, човек не го прави сам. Това Бог го прави. Когато се поканя пред Бога, преди така ще дам така ново сърце и ще дам нов дух. Това става от Бога, но когато тя се поканя не. Понеже аз не благодаря смъртта на този, който умира, казва Господ Йова. Затова обърнете се и живейте. Това е именно истинско покаяние. Се обърнеш към Бога, кажеш, Боже, прости ми, и да ти какъв съм. Сега някои хора мисля, че едва не са толкова грешни, че не могат, едва не Бог няма ги приеме. Не. Щом си на тази земя, щом живееш на тази земя, има шанс. При Бога винаги. Някои хора чакат сетеници, като е края, тогава ще казвам към Господа, не може да знае какво ще има края. Тъй, че е по-хубаво си човек да, бидейки на тази земя, се обърне към Господа и да каже, Господи, идам при Тебе сега днес. И когато човек не се приеме Господа, ще идва Божият мир, идва спокойствието, идва наистина Бог, чрез духа си човек се чувства така доволен от това, че прибава Господа. Тук самия Христос каза така, аз съм добрият пастир. Добрият пастир живота си дава за овцете. Виждаме колко ясно каза. Пастирът, ако дава овцете, когато има за своята жертва, той дай себе си за нас. И после положим. Аз съм добрият пастир и познавам моите, и моите мене познават. Така че, когато да при Бога, прием Христос, вече ние вече разбираме според това, което направи за нас, жертвата на Голгота, умре възкъсна, това значи около тях небето, вече ние общаме с Него. И после каза още и не си, който е насърчение днес. И други овци, които са от тая кошара. И тях трябва да доведа, ще чуят гласа ми, ще станат едно старо си паса тук. Други овци, и други хора имам. Не само израелтяните, евреите. Има ние сме от другите хора, езичниците. И кошарата, в момента кошарата, това е църквата. И каза, и тях ще трябва да доведа. Как ще доведа? Ще чуят гласа ми.
ще станат едно стосни път, гласа именно е Божието Слово. И когато Бог наистина ни говори, трябва че наистина това е наистина така уникално. И сега, той каза така, и ви оставя пример да последвате по неговите стъпки. Това е нещо важно сега. Стъпките има две неща, които казахме. Първо беше да ходим в любов. Това е важно. Наистина, любов към Бога, любов към брата, към стата. Важно тук говори за други стъпки сега. Пример за страдание. Сега дома не говорим толкова за физическо страдание, колкото за неразбирането този свят, колко е така. Понякога хората наистина живеят на тази земя, опитат се по някакъв да живеят така, да се игнорят този свят, но така не че хората около нас ние винаги разбират това, което вярваме ние. И понякога оставяме неразбрани. Обаче, Исус казва Словото Божие, ако мене отвърнеха, и вас ще отвърнят. Ако мене гониха, и вас ще гонят. Тук става дума, че самото неразбиране понякога това обезсърчава, ако малко е така. Но самото Слово Божие казва така. Петрово 19-20 казва така. Ще бъде сега. Защото това е благогодно, ако някой от съзнание за Бога претърпява оскърбление като страда несправедливо. Защото какво похвали се пада, ако нас се търпеливо, когато и бият за престъпленията ми, но когато вършите добро и ставате, ако по нас търпеливо, това е угодно пред Бога. Така говори, че може понякога да не върши нищо грешно за пред Бога, обаче той свят да не трябва да разбират. Това е нещо си истина, защото княза на този свят е страна. Така че не трябва да търсим от този свят. Едва не всички да уважат, да обичат. Няма как се получи. Може да бъдем огонни пред Господа. И в Словото Божие, помните, когато Диана, 16 глава, самия Павел и Сила, когато създадаха църкви общества, отиваха казаха, през много скърби, ще влизам до Божие царство. Тук не да говори за нещо, което да набият винаги непрекъснато, непременно. Тук става дума, че понякога скърбите биват и духовни, и Словото Божие казва, че скърбта по Бога докарва до спасително покаяние. Понякога преминаваме през много неща, през които не можем в друг момент трябва да преминем. Но, причина теготата смирява човешко сърце. Така че трябва да наистина готови за тези неща. В Псалом 19 при малко за моли брата каза така: много се не молите да прави не, но Господ го избавя всички тях. Много се не молите, макар че не е приятно към нам. Всички да живее с един живот, цветя и рози, да няма нищо. Обаче, за жалост, има и тръни понякога. Има и бодли. Тук в Словото Божие Исус предупреждаваше: а ако светът ти мрази, знаете, че мене при вас съм мразил. Ще казвам тези неща. Ако не искаме да бъдем христоподобни, ще очакваме това, което претърпя Христос, това отношение да бъде срещу нас. Искаме или не искаме. И каза така, 19, 15-19. Ако бяхте от света, света ще да люби своето. А поне не си от света, но аз избрах от света, това светът мрази. Тук говоря. Поне думата, която ви казах, словата не е по-голяма да господаря си. Ако мене мрази гониха, и вас ще гонят. Ако се опази моето учение, и вас ще пазят. Защото ще ви сторят поради моето име. Може да кажа, че ако примерно, че са апостолите промените, Петър Йоан, Петър проповяда, парят тихи човека, по-станало изцеление, че всички възторжени и малко по-късно, елате сега, кои си видите, какво правите? Затворите и там това нещо цялото гонението на църквата. Така че никой не знае се през кое време как ще преминем, но не трябва да бъдем готови за всичко. Знаем, че Бог е с нас, той няма да остане, няма да забрави. И, например, Словото Божие каза, неприятели на човека ще бъдат домашните му. Понякога и нашите най-близки хора, които са около нас, и те може няма да нас разбират. Защото дявол използва точно има тай като бич, най-близки хора, които обичаме, които вярват в Бога, и аз съм лично преживял това нещо. Така че трябва да бъдем готови за тези неща. И другото, което е пример за смирение, което е, значи, за страданията е проблема. Другото е пример за смирение. Значи, представете си този, който направи небето и земята, господаря на небето и земята, Бога, смири себе си и стана подобен на човек. Нещо повече, не само стана подобен, но отиде на кръста, най-лошата смърт, como така, най-нищата смърт, и отиде именно добре за греха на целия свят. И не само това, а когато проповядваше Господ, Словото Божие, той каза така: елате при мен, всички вие, които сте отримани, ще успокоя и ще имате спокойствие и мир на душите си. Значи видим, че спокойствието и мирът идват от Бога, не от този свят. Този свят наистина виждал съм много богати хора, които ходят с бодигардови, правят си големи товари по къщите, едва не. Значи няма спокойствие. Аз на време съм свирил на такива хора, дъжиха мутри. Тези хора имаха много пари. Хотели, ресторанти, но тези хора нямаха усмивка, нямаха мир, нямаха спокойствие. Света не може да е нещо, което го няма. Мирът, радостта от Господа, спасението, това идва от Бога. И нещо, което повече говори за като взаимоотношения,
имам предвид смирението. И към друг словото бъде така. Не правите нищо от председателство и щеславие. Председателство търсим ние, наистина, нашето търсим. Щеславието търсим гордост. Но със смирение да бъде, нека всеки ще другия по-горе от себе си. Не гледа всеки само за своето, но всеки и за чуждото. Говори за, наистина, за цялото единство. Бог иска да бъдем като Христос или Христоподобни. Помните, когато апостолите, Марка 9 глава, 35, когато апостолите им говореше, сега ще в Иерусалим, там ще бъде предаден, ще бъде бит, така нататък. И той искаше да ги подготви, а те почнаха да се питат сега, ама добре, той като три сега, кой ще бъде водач, кой ще бъде първи? И тогава чета, като се събраха и запита, какво се припирахте, какъв беше проблема? Те мълчаха, гузня. Тогава той им каза, който иска да бъде първ между вас, ще бъде последен, ще слуга. Значи искам да кажа, че ролята на пастира, на проповедника, на лидера, не е да бъде отгоре, а да бъде слуга на всички. Това е съвсем откровено. Не си трябва да видите нещо. Сега в този свят хората учат да станат нещо по-нависоко. Ние се приближаваме при Бога и колко по-се приближаваме, това трябва да ни смирява. Да бъде наистина слуги на хората около нас. Но относно греха, вижте колко е важно наистина да пазим себе си от това, което е този свят около нас. Защото знаем, че заплата на греха е смърт и ако човек не пази себе си, постепенно прави компромис с това и става страшно. Словото Божие каза така. Така и вижте себе си. Мъртви към греха, а живи към Бога Христа Исуса. И те да не струва греха вашето смъртно тяло, да се покривате на неговите страсти. И самия апостол Павел каза да щитаме себе си. Това значи да приемем това, което Бог каза за нас като истина и да живеем като мъртви към греха, а живи за Бога. Мъртви към греха, какво значи? Това, което свършил преди и което е съблазнало, което е изкушавало, днеска после е тъмнало. Така ще оставиш за себе си. И самия Галатяните 20 апостол Павел каза много хубави според, каза така. Съвсем Христа и сега ще няма живее, но Христос живее в мене. И живота, който го живеем, но живее сферата Божия Син, който за мен време възкъсна. Видите, каза, за нас Христа. Сега няма нищо в този свят, който да осъблазни да говори там, където е бил. И към старите неща. Всеки един човек може би в този свят без Бога, преди Бога, е имал много съблазнен. Нормално е в този свят. Няма как да живееш в този свят и да бъдеш правилен. И се вършва с това, което света върши. Обаче, имаше един човек, който направи една изповед и това е да се завърша. Един човек видя Христос, това, което вършеше, и той дойде и емоционално каза така: Господи, ще седам, където идеш. Той беше готов, той беше на решение. Сега дали емоция, дали решение, той беше нещо през него, виждайки това, което става. И скоро му каза: не си имат ли горища и не си гнезда, а човешкият син няма где глава да послони. И важното е това, което е важно за нас да осъзнаем, че ние тръгваме след Христос не толкова да благословяме, да преуспяваме в този свят, а тръгваме след Христос да спасим душите си. И то става, иначе трудно решение на избора. И аз към мен си казва така: а това е вечен живот, да познае Тебе, единият истинен Бог и след какво си изпратил. Това е вечността. А в Галатяни, едно че ти казва така, има да говори за Словото Христос, който даде себе си за наши грехове. Защо? За да ни избави от настоящия нечист век. Значи целта на Бога е да ни избавим и да разберем, че има нещо много по-силно, много по-важно. И нека Бог да благослови, нека това слово да остане съставане. Знаем, че Христос умря, да можем ние да имаме живот чрез Неговото име. Нека Бог да благослови. Слава Богу, Господа.